Дойде време за работа. И почнах като общак, общ работник. Сигурно изкарах 2-3 години и нещо избухна мерак в мене, че ще ставам зидар. И лека по лека, ден пробвам, нали. С тухли първо почнах да зидам по-лесно. После лек по лека с камък. Така, обичах да смогвам на майсторите да ги снабдявам с материал, варят цимент, камък, за да имам време и аз да пробвам да работя. И получи се. Не след дълго време, шефа ми даде тогава, вика един ден, от днес вече те повишавам на майстор. Вече няма да си общ работник. Добре. Почнах. Началото малко ми беше трудно, нали? Как да ти кажа, то камъка, всеки камък все едно си има номер къде да го сложиш. Целта да не самоташ, да го въртиш то камък, да го гледаш, да го прецениш къде да го сложиш. И така, мина са година, две, свикнах много. Свикнах, приятно ми беше работата. И така, лека по лека. Ама и най-важно и талант да имаш, да го усещаш. Не само каса вика надница да върви, нали? Тесния. Това край. Път се вижда. Тринайсет, 15 даже. Бая годинки си скара. И тук беше приятно, тук, когато зидахме, нали, този амфитеатър. Хубава порта се получи, зидария, долапче. И до ден днешен си останах майстор Каню. Той беше За теб е най-готвения разтвор. Ами какво си намерих лъвка?
Обикновено с какъвто има. Кой с какъв разполага. Нали, по принцип избираме по-хубавия камък за лице, по-лошия, ако дебел зидарията, нали, за пълнеж и така. Има поговорка за бедните и богатите камъни, както се вика. Значи, бедните са малките и лошите, а богатите камъни са големите, кълъпистите, нали, по-лицевите. Да, ама богатия камък без бедния не може, не става. Както и бедния с богатия. Както и в живота, да. Всеки камък има място. Таня, как го правиш кръг, бе? Усет на око. Малко. Леле. Те затова на Кани му казват Доленския да Винчи. Някакъв майстор така зидал на око, без отвес, без нивел. И чорбаджия така, майсторе, слагай нивел. Спокойно, бе. Око рентген, бе. Накрая изкривил довара и чорбаджията го питал: какво стана сега, око рентген изкриви довара? Ето око да не е нивел. Тук има много чакали, които чакалят, ако някой чакалят. Знам ги тя. И сега чека някой да захапи. А? Ние слагаме тези, за да може той с неговия зид да стъпи върху. Артистичен псевдоним е Ариел и е на 5. Той е актьор. Спря баницата. Е това. Как разбираш кое е лицето на камъка? Най-удобното, най-красиво, къде мога да го види едно око, майсторско. Най-добрият беше Сашо, нали? Няма начин да не го помниш. Той не е жива още, ама смисъл да си го забравил. Не се сещам за кой ми Аз имам стачки и постоянно пуши. Цигарата му беше в муцката.
няма зидари, кани тук останали. Нема. Трябва да дойде някой от някакво друго място. Става дълга и широка. Да, може би. Накарни. Я видиш какво. Това номерчето. Това номерчето. Това не е хубав. Удари ли те? Не бой се. Има едно с лице. Ама май ще е твърде голямо.
Перфектно. Перфектно се получи. Идеята е да го видиш готово преди да го почнеш. В готово състояние. Така ли е, майсторе? Да го мислиш, да го виждаш, чак че и огъня гори вътре.